Днес предстои пред вас да разгледам поредния супер интересен пъзел, а именно новото произведение на Юшан – Master Kiwoomings. За Kiwoomings съм правила видеа не веднъж, но никога не сме разглеждали Master Kiwoomings, което, както можете да видите само от картинката, представлява пъзел с добавен все едно още един слой, което ще бъде много интересно и още по-предизвикателно. И най-готиното е, че от Юшан са го направили без стикери, което означава, че няма нужда да се притеснявате за тези малки детайли и също, доколкото знам, би трябвало да се върти много добре, така че нямам търпение да го разгледам. Преди да го направя обаче, бих искала да благодаря на приятелите ми от магазин Без паника, които направиха поредното ревю възможно, като ми предоставиха този Master Kiwoomings. Ако след края на ревюто някой от вас също реши, че иска да се здобие с този пъзел, ще може да го направи от магазин Без паника, за който както винаги има линкове долу в описанието, като разбира се ще оставя линк и към Master Kiwoomings. А ако разполагате с малко повече свободно време, определено бих ви посъветвала да хвърлите едно око на другите неща, които се предлагат в Без паника, тъй като там е пълно с всякакви различни интересни, бързи, качествени, професионални и какви ли не купчета и пъзели, а освен това има и огромно разнообразие от всякакви джаджи. А ако живеете в София или просто имате път насам, защо не да се отбиете и до физическият магазин на Без паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате, както и да тествате на живо, което несъмнено е най-добрият начин, по който да прецените кое купче е най-добро за вас. Отново огромни благодарности към Без паника за поредното ревю, което направиха възможно, а сега нека да го отворим. Ето тук ви оставям, ако искате да паузирате и да прочетете за някои от екстрите на пъзела. А сега кутията, само на пръв поглед ще кажа, както сме виждали при други Юшен пъзели, много стилна, с черно, картинката естествено изпъква добре и имаме красиви златни надписи, а сега нека да я отворя. Както видяхте в началото, кутията беше опакована в целофан, за да не се напрашава нищо, но тук самият пъзел не е и виждам, че в кутията имаме само него, без някакви излишни неща, така че направо се фокусираме върху пъзела. Първото нещо, което ми направи впечатление, веднага беше теглото, което сега проверих, че е 230 грама. И естествено, друго нещо, което веднага се забелязва, са именно тези черни прорези между парчетата, които приличат на звезди и по този начин пъзелът изглежда изключително интересно погледнат от всяка една страна. Друго нещо естествено си личи, че пъзелът е стикерлес, както казах и в началото, но трябва да се отбележат и вдълбнатите части по парчетата, които, както знаете, се правят с цел по-добър захват и обикновено ги виждаме при повечето мегаминксове, даже можете да ги видите при гигаминксове, защото тук слоевете са много дребни и трябва да имате хубав захват при парчетата, за да може да бъде по-лесно нареждането. Имаме също на бялата страна едно лого на Юшан, което обаче е като лепенка, така че ако не ви харесва, може да бъде премахнато. И също знаете, че при всички тези пъзели, при които имаме много страни, имаме съответно и много цветове. И е много важно всеки един цвят да бъде достатъчно ярък и лесен за различаване от останалите, защото имаме прекалено много малки парчета и когато това чудо е разбъркано, ако цветовете не са достатъчно лесни за различаване, съответно нареждането би било много по-трудно. И точно за това винаги съм мислела, че на такъв тип пъзели, червено и розово или това бежево светло-жълто с това жълто, са много еднакви цветове, по-лесно могат да се объркат, но точно за това винаги поглеждам първо към тях и можете да видите, че тук разликата е много ясна и видима, така че тук няма да има проблем с различаването на цветовете. И след като изясних всичко важно относно външния вид, предполагам на всички ни е интересно да видим първите му движения, така че нека пробваме. О, много гладко. Даже можете да чуете, че кликане въобще не се чува, просто е съвсем плавно движение. Пъзелът е фабрично смазан, което го прави и много тих по време на нареждане, даже сигурно докато говоря, дори не можете да чуете когато се върти. Аз много харесвам такива тихи пъзели с гладки движения. Сега определено спидкуп не е, със сигурност не мога да го въртя толкова свободно, колкото да кажем някой мегаминкс или не мога даже да го сравня с 3x3 купче, защото не е. Разбира се, такива пъзели с повече слоеве не можете да очаквате най-прекрасното възможно въртене, но тук е по-важно да имате прецизност по време на движенията. И е важно, например, докато въртя един ред, да не се случва завъртането на друг, така че предполагам, че това е причината да е малко по-стегнат, но все пак вие можете да го отпуснете, тъй като тук имаме централни капачки, които сега ще ви покажа как се премахват и можете с винче да го отпуснете или стегнете, зависи как ви харесва повече. Аз лично, ако го отпускам, би било съвсем малко, защото при такива пъзели прекалената отпуснатост определено би означавало, че може да се разглоби, а със сигурност не искате толкова много разпаднати парчета навсякъде. Но
все пак като движения за типа пъзел, който е, няма какво повече да искате. Според мен е доста удобен и особено при време на нареждане би бил стабилен, което е много важно. Ако все пак обаче имате желание пъзелът ви да бъде още по-бърз, той определено има този потенциал, въпреки че е фабрично смазан, бихте могли да добавите още смазка и също както казах, можете да си поиграете и с това колко да е отпуснат или затегнат и отново ще препоръчам да не го отпускате прекалено много или да не го затягате прекалено много. Съвсем малка настройка вероятно би била достатъчна. Това, което трябва да направите е да дойдете в центъра на тези се едно черни звездички и ето тук имаме едно капаче, което можете да премахнете. Малко трудно се премахва, честно казано, което не е зле, защото поне знаете, че няма да пада капачето по време на нареждане и можете да видите едно винче, което с нормална отверка можете да затегнете или отпуснете. И много важно, понеже много хора ми пишат и понякога правят тази грешка, никога не отпускате само от едната страна. Ако тук отпуснете малко винчето, махате всички останали капачки и отпускате малко всяко едно винче, като това, което препоръчвам да правите е съвсем леко отпускане или затягане, за каквото сте решили. Съвсем леко, правите го навсякъде, проверявате въртенето и ако се налага, правите още отпускане или затягане, защото има шанс да прекалите. И като цяло е това, няма нищо сложно при настройката и всеки би могъл да се справи. Важно е да се отбележи обаче, че тук това да пъзълът да е малко по-затегнат определено не е зле, защото при мегаминксовете и при всички тези пъзели се случват едни случайни завъртания на задните редове, което тук е много по-трудно да се случи, когато пъзълът е затегнат, така че ще имате комфорта да правите нареждания без този тип притеснение. И нека напомня, че освен мегаминкс, нито киломинкс, нито мастер киломинкс или гигаминкс не са официални дисциплини на състезанията, така че нямате нужда от кой знае колко бързо въртящо се купче, по-скоро това е за предизвикателство, забава и част от колекцията, което определено аз ще пробвам да наредя. Аз имам идея как става нареждането. Ако искате да направя туториал за този пъзел, бих помислила, може и да направя, честно казано. Това, което ми харесва при него е, че отново е до голяма степен интуитивен. Разбира се, има формули, които трябва да знаете. Даже доколкото съм запозната, има и перити ситуации. Така че има какво да се научи. Ако искате туториал за него, оставете долу в коментарите и може и да направя. Аз самата, въпреки че не се занимавам с по-големи купчета, съм голяма фенка на Киломинкс и много често си го взимах и си го нареждах, особено преди. И сега смятам, че ще бъде заменен Киломинкса от Мастер Киломинкса, за да имам още по-голямо предизвикателство. И определено го препоръчвам и на повечето от вас, които също обичат по-голямо предизвикателство. И не забравяйте, че ако искате да се здобиете с него, можете да го направите от магазин Без паника, за който има линкове долу в описанието. Освен това, има линкове и към самото пъзелче. А ако живеете в София, можете да се отбиете и до техния физически магазин и да го тествате на живо. Много силно се надявам това ревю да ви е било от полза. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.